ми се, че недостатъчно познаваме както правата си на европейски граждани, така и тези на граждани на Република България. През пролета на миналата година Евробарометър публикува проучване, от което стана ясно, че България, заедно с Великобритания, Гърция и Кипър, са единствените 4 държави членки на Европейския съюз, в които повече от половината от хората не се чувстват граждани на Европейския съюз и не се интересуват от това, което се случва в Съюза. Също миналата година имаше проучване отново на Евробарометър, от което стана ясно, че едва 1/3 от българите са наясно с това, че статуса им на граждани на Европейския съюз им предоставя допълнителни права, освен тези на граждани на България. Мисля, че тези числа са стряскащи, тъй като независимо от това, че не познаваме правата си на европейски граждани, ние непрекъснато се възползваме от тях, пътувайки свободно в останалите държави членки на Европейския съюз, търсейки си работа при условия еднакви с условията за гражданите на другите страни членки, възползвайки се дори от системите за социално подпомагане на останалите страни в Европа. Мисля, че непознаването на правата ни на граждани има поне 2 групи последици. Първата група са чисто индивидуалните последици от това, че когато не познаваме правата си, ние съответно нито можем да ги упражняваме пълноценно, нито да ги защитим, когато върху тях бъде посегнато. Втората група последици, според мен, са последиците за обществото, защото едно общество, което от хора, които не познават правата си, според мен няма как да бъде чувствително към нарушаването на правата. Мисля, че до някаква степен и на това се дължи усещането, което имаме сега, за съжаление, като общество, че сме втора категория европейци. Мисля, че много малко хора в България познават правата си или даже мога да кажа, че не се интересуват от тях. В повечето случаи тръгваме да търсим правата си, след като се е получил някакъв проблем. И тук имам предвид такива обикновени неща, като започване на работа, сключване на трудов договор, дали имаме право на каква сума ще ни осигуряват, дали каква отпуска ще може да ползваме. Или пък при изключване на сделки на сделка с недвижим имот. Така че от нас самите зависи да се информираме за правата си, за да не се стига до някакъв проблем след това. Има предостатъчно информация за правата на гражданите. Достатъчно е само да я потърси. Не мисля, че е нужно някой да ни я дава. Така, например, правата на българските граждани са описани в Конституцията на Република България. По същия начин правата на гражданите на Европейския съюз са записани в учредителните договори на Съюза, които са в Европейската конституция. Мисля, че е доста погрешна тази нагласа, че някой трябва винаги нещо да ни дава, да ни информира, да ни води за ръката. Едно общество, което иска да се развива, би трябвало преди всичко да познава правата си и да има съзнание за това, че тези права пораждат и отговорности. Преди всичко отговорността да бъдат уважавани правата на останалите членове на това общество. Силно се надявам, че българското общество вече е озряло
да започне наистина съзнателно и отговорно да практикува тази ценност, защото това е една основна ценност на Европейския съюз. Училището е едно добро място, което може да постави основите на гражданското образование на младите хора. И сега веднага се сещам за пример на няколкото часа военно обучение, което върви тази година в училище. Смятам, че моето лично мнение е, че военното обучение не е толкова важно, отколкото гражданските права. Защото децата трябва, и не само децата, и родителите, и тук би могло да се помисли за някаква съвместна инициатива, някакви отворени часове, които даже не е необходимо и да бъдат толкова много на брой, в които да присъстват и родителите. Децата трябва да са наясно, примерно, че имат право да получат закрила при един проблем в семейството, да речем на насилие, към кого да се обърнат. Или при по-големите, когато вече получат своята лична карта, какви права им дава това. При още по-големите, да речем при 16 годишните, те пък имат право да работят, при какви условия, с декларация на родителя и така нататък. Имат право да изкарат шофьорски курс и да вземат изпита по теория. Ето такива наглед много елементарни неща могат да се вкарат в училищната програма и да бъдат от полза на младите хора, да се чувстват те пълноценни граждани, да познават по-добре правата си и да знаят как да ги упражняват в живота си. Мисля, че младите хора в България, по-точно поколението, което в момента е на 20 и няколко години, са доста по-съзнателни по отношение на правата си, отколкото, да кажем, нашето поколение беше. Струва ми се, че по някакъв начин това е свързано с това, че днешните млади хора израснаха без усещането за бариери, които трябва да бъдат прескачани и преодолявани, с което израснахме ние. И искрено се надявам, че тези млади хора, които наистина се чувстват свободни и наистина се чувстват граждани не само на собствената си страна, но и на Европа и на света, ще са хората, които ще се умеят да накарат нашето общество да погледне по-внимателно на ценностите, на които разчита, за да се развива и да преуспява.